Началото на сесията на Общински съвет клетва положи доктор Стефка Вълкова като съветник от ГЕРБ. Тя влиза на мястото на Евгения Ангелова, която стана народен представител. ДПС се опита да заобиколи предложението на кмета за смяната на шефа на тролейбусен транспорт още преди началото на сесията с мотив, че подобно преструктуриране има право да инициира само Общински съвет. Доводите обаче не бяха приети и точката остана за разглеждане. Има някакви истини. Първата истина е, че Геннадий Гусов не беше назначен като професионалист. Той беше назначен по силата на някакви политически договорки. Тогава беше нормално по силата на тези политически договорки, а като забравя да не се справя да се предложи друг подходящ, така да се каже, под там ДПС. Според Себахтин Исмаил не е необходимо да се поддържа повече тролейбусен транспорт, след като винаги е на загуба, а е логично по линията да се пуснат малки автобуси. Аз съм изключително притеснен от изказването на господин Исмаил. Излиза според него, че в тази община общинските предприятия се разпределят на квотен принцип, а не съобразно нуждите и качествата на кандидата. Аз съм тук втори мандат в общински съветник и не съм усетил да има такъв. Можем да поставим въпроса защо ние с 9 общински съветници нямаме нито един управител на общинско дружество, а вие с 6 имате. Какво правим? Дали тук има значение гласуването в тази зала, господин Исмаил? Това ли ми казвате вие всъщност? Че подкрепяте инициативите на общината заради едно управителско място. Това ли ми казахте вие всъщност? Вие не сте избрани тук, за да излъчите един управител на дружество, господин Исмаил. Вие сте избрани тук, ако сте забравили клетвата, Стефка Вълкова преди малко я произнесе. Но тази клетва гласи, че вие сте тук, за да защитавате интересите на гражданите на тази община, а не за да излъчите управител на дружеството тролейбусен транспорт. След бурните дебати, Общински съвет Хасково все пак назначи за директора на тролейбусен транспорт Йордан Панев. Дебат предизвика и предложението на кмета да не се допуска движение на велосипеди в централната градска част.